се вижда. Моли! Минай! Краката не дете! Ката бе, той краката върти вече. Вижда, към него! Изкарай това колено там! Избуте коленото хубаво! Пребери тия лакти, бе, моли, бе! Пребери си лактите! Дръж краката и към главата, дръж! Бутай! На другата не влизай вътре! Абе, фани то так го блокира, Айде, бе! бутай! Сочи така! Набираш! Добре! Браво! Айде се! Давай, гони там! Пак! Пак! Карай крака вътре! Тази изведи, назад, така! Пази краката, искам си го пак! Газа високо! Дигай таза, бе! Фани крака и дигай таза, моли! Фани крака, леви! Измускай се оттам, айде! Фани краката, измускай се, ще дръж така! Към него, точно така, дръж! Айде, дръж! Айде, дръж го там, дръж! Дръж там! Браво! Газа, назад! Бъркай! Advantage still. Каза назад хубаво. Стъпи на краката, моли. Настъпи му краката хубаво да не се върти. Бъркай! Ей така. Карай ръцете. Не му дай се върти, ти казах. Дай, пак изтрази, дай! Към него! Пази ръцете! Главата горе! Дръжте, го подценява, ей! Изкарай ръката, изкарай, взимай точка! Ставай, бе! Пръв! Дай ръката, бе! Не му дай тази ръка, как му дай така баланс! Пази, Смирон, окей! Искам тия си отгоре, мога! Окей, сега, искам тия си отгоре! Дай, извади ръката! Мани, кръпи, извади ръката и обърни към назад! Дай! Към него! Е, това е! Главата, пай! Минай, гърна! Браво, бе! Дръж колата! Фани, блокирай ти с колена, бе! Абдулов и Милан Павлович. Айде! Блокирай му колената! Настъпи ли това колено, бе? Аз не гледаш, бе! Към него! Блокирай колената, браво! Дай настрани! Браво! Дай, пак!